Rapunzel 2. Oh, milata mi Rapunzel. Koliko te ubičem. Vreme da si ljubim. Što mi Rapunzel zaspala? Došao jedin loš čovjek. Рапунцел растява и растява. Растява и пораснала, голяма и красава. Днес рождения ми ден. Какво ли получи? Какво ли е приготвила мама за мен? Здравей, Рапунцел! Приготвила съм ти подарък. Шам, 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 шам. Шам, шам, шам. Колко е хубав. Отивам да спинка. Ох, беше приятно. О, сега малко ми се спи. Така, независимо дали мама ми дава да излизам навън. Аз ще излеза. Чао! Аз съм Робин мечето. О, не. Ама, ти откъде дойде? Бях от един град. Добре, но ти изглеждаш много страшен. Разкажи ми за този дворец. Отдавна избягат царската дъщеря. О, колко тъжно. Ох, ще ти даде я видя. Добре, хайде. Рапунцел! О, тате! Рапунцел, обичам. Имаш си малка сестричка. Да. А, как е? Как? Робин и Рапунцел са жени. Да. А Робин си имал прекрасен гердан, за да са жени за Рапунцел. И те са се оженили. И така, живели щастливо. Чиш!